Подготвила съм ви и специален слайд, в който ще ви покажа, ще ви разкажа как точно да формулирате темата. Ще ви разкажа какво всъщност е нейрографика и как точно работи. Съм ви подготвила вярвам, че на всички ще ви бъде интересна тази среща, а които отдавна сте запознати с метода нейрографика, ще използвате тази колективна енергия, за да можете и вие да сбъднете всички, включително и аз. Аз също ще работя за сбъдване на желания. Затова а, ще вярвам, че на всички ще ви бъде интересно. Продължава да се увеличава бройката в залата, затова дайте сега малко да ми дадете обратна връзка. Колко от вас за първи път ще рисуват нейрографика? Напишете една нула, ако това ви е за първи път. За мен е важно да разбера какво е количеството на хората, които за първи път ще им разказвам за този метод. Не само ще разказвам, и ще показвам, тъй като всички, предполагам, че вече знаете, че ще работим. Това е един практичен демонстрационен workshop, в който ще видите, ще усетите и заедно с мен ще ви покажа една практика от метода нейрографика. Първото, което искам да обърна внимание, е дали сте си осигурили всички необходими материали. Пишете ми готови, които сте си подготвили маркери и цветни, моля ви, или фломастри. Но съм сигурна, че някои от вас все още не са си набавили тези материали, което е повече от нормално. Все пак това е демонстрационен workshop, в който целта ми е точно да ви запозная всички съвсем новички, които никога не сте се докосвали до този метод. Затова напишете ми, които сте си подготвили само химикалка, или тези, които смислите, че само ще гледате, непременно си намерете един бял лист хартия, може и да е от тетрадка, няма никакво значение, и една химикалка, и това е достатъчно, за да може да усетите върху себе си, да усетите метода нейрографика, а още повече днеска съм ви подготвила един алгоритъм, в който стъпка по стъпка ще ви показвам как да преминете без него, за да сбъднете едно свое желание. Непременно намерете си един лист хартия и една химикалка или морив, или нещо записано, няма значение какво. Всеки има първа нейрографична рисунка и всеки, който изучава метода на нейрографика, с умиление си спомня за своята рисунка, но искам да ви уверя, че не е нужно да имате каквито идеи, умения по рисуване. Можете ли да рисувате кръгче, можете ли да рисувате линейки, всеки, който може да пише, може и да рисува нейрографика. Това е моята в момента задача да ви покажа как ще стане това. Аз съм инструктор по нейрографика, вече 7 години преподавам този метод. Имам над 2000 курсиста, които съм обучила. Хора, които с помощта на тези абстрактни рисунки или на това абстрактно рисуване можете да управлявате реалността си. Наистина в началото звучи малко фантастично, но няма никаква фантастика. Ето сега ще ви покажа и автора на метода. Секунда само да настроя техниката. Ето, това е автора на метода, казва се Павел Пискаров. Това е руски учен. Той е професор на философските науки, декана на Института по психология на творчеството, в който се изучава метода нейрографика. Една всестранна развита личност. Може да загуглите Павел Пискаров и ще видите много негови видеа и цялата теория, която той обича и която частично ще се опитам в този workshop да ви покажа. А сега, какво е всъщност нейрографика? Още в самото име нейро, вие можете да се подсетите, че това е наука, която нейро са нашите невронни връзки. Сега, нейрографика е на руски, така автора на метода иска да я използваме, така е патентовал. Ако трябва да го преведем на български, това е неврографика. Но ние ще използваме, както автора на метода иска нейрографика. Това са нашите неврони. Ние сега всички заедно, които сте тук с мен заедно в залата, ще създаваме нови невронни връзки. Ще активираме вашите невронни връзки. И за това всички, които сега се включиха и писаха готови, писаха си града, писаха всичко, въпросите, които ви задавах, вие вече направихте първата крачка към осъществяването на вашето желание, защото станахте активни, активирахте невроните. Аз сега ще ви вода стъпка по стъпка всичко това да се случва по начин, който да ви помогне да сбъднете вашето желание. А графика, защо? Защото всичко това става с помощта на това абстрактно рисуване. Лесно е. Рисуваме само квадратчета, триъгълничета, кръгчета. Сега в случая само кръгчета ще рисуваме. За това, ето това е нейрографика.
ето още един, да видите на практика нашите неврони сега ще се появят и във вашата рисунка. Как работи метода? Метода работи с помощта на огледалните неврони. Как става това? Вие ще го усетите още днеска, в момента, заедно. Ще включиме тези огледални неврони и те ще задействат, ще препрограмирате вашето подсъзнание, за да може да се сбъдне това ваше желание. Ще ви го обясна още по-подробно. Всички материали, предполагам, вече сте си осигурили, вече всички предполагам, че са влезли в залата. Да, над 100 човека сме, чудесно. Сега, това, което най-много ви вълнуваше тук в последния ден, в който обсъждахме с в групата, как да формулирате правилно своето желание. И ето сега съм ви подготвила съм ви 8 стъпки как точно да формулирате желанието си. И първото, което искам да направите, ето най-отгоре, това е шаблона, по който работите. Сега на един лист хартия, някакъв свободен лист хартия, между другото ще ви трябва 2 листа хартия. На единия ще рисуваме, а на другия ще си водите ето тези записки и тази... Сега ще видите, ще ви вода стъпка по стъпка. Значи на този лист, на който ще пишете, искам да си напишете: моето желание е в рамките на 3 дена да... И сега напишете вашето желание. Ще изчакам малко, за да може всички спокойно да го напишете. Много е важно да формулирате правилно, особено първото си желание. Когато вече запишете курсовете, там ще ви обясна подробно как и какво точно трябва да се случва. Който е карал курсовете, знае правилата да бъде само с една дума. Тук е за начинаещи и е малко по-различно. Затова направихте този шаблон, попълнихте го и сега почваме да си отговаряме на тези въпроси, които са на екрана. Желанието дали е за вас или е за някой друг човек? Ето тук, даже днес си писахме с една дама, която иска да помогне на дъщеря си, която ще кандидатства. Това е чудесно. Но има една особеност. Нейрографика не работи за чужди хора. Тя не, че не работи за чужди хора, а просто нейрографиката е метод, който създава невронни връзки само за човека, който рисува. Затова, ако имате желание да помогнете на някой, в случая трябва да си помогнете, ще си помогнете на себе си в желанието да помогнете на вашата дъщеря. Затова рисуваме на тази тема, но не че дъщеря ви или че някой ще направи нещо вместо вас, а просто вие сте този, който ще се сетите, ще активирате себе си и вашето подсъзнание да ви помогне да случите това, което искате да се случи. Затова, ако искате да принудите някой да направи нещо за вас, то това няма да стане. Затова запишете и сега коригирайте, ако желанието ви е за друг човек, коригирайте да бъде вашето лично желание. Така, след това искам да погледнете в вашия шаблон дали съществува някъде стричката "Не". Задраскайте сега тази стричка и вижте какво ще прочетете. Много е забавно, когато в началото в моите курсове уча точно този момент, защото виждате какво чува наистина вашето подсъзнание. Затова трансформирайте вашето желание, не това, което не искате да ви се случи, а напишете това, което искате да ви се случи. Така, ще изчакам и това да направите. Супер! Вярвам, че вече всички сте готови и написахте това, което искате да ви се случи. Още едно правило в нейрографика, че ние работиме по една тема. Само едно желание сега ще може да сбъднете. Затова погледнете си отново вашия шаблон, който попълнихте и вижте да не би да сте написали няколко желания. Много често се случва това в начинаещите, защото вие искате, ако можете, с едно рисуване да сбъднете всички ваши желания, които до сега сте имали. Това е невъзможно. Нейрографика работи на малки стъпчици, затова задраскайте желанията, които са ви в повече и оставете да бъде само едно. Нашия мозък може да активира само една посока, в която да се движите. Затова това е следващото, което трябваше да направите. Добре, продължаваме. Четвъртата точка в написването на вашето желание. Погледнете и помислете дали наистина е реалистично в рамките на 3 дни това нещо да се случи. Наистина, някой от вас може би иска да отиде на Луната или да направи нещо, което е невъзможно в рамките на 3 дена да се случи. В рамките на 3 дена, защото алгоритъмът, техниката, която съм ви подготвила, е точно такава. За кратко време да постигнете вашето желание. Затова сега е момента да поправите, ако сте си написали нещо нереалистично. Вече знаете горните няколко стъпки. Пренапишете вашето желание. Вече това говорих, че трябва да бъде осъществимо в рамките наистина на тези 3 дни. Не дейте да се изкушавате да пишете по-дълъг период.
Защото случва се някой път, някой си казва, Мега иска 3 дни, аз тогава ще напиша 3 месеца. Повярвайте ми, тогава знаете ли какво може да се случи с вас? Просто след 3 месеца вие въобще, аз ви гарантирам дори, че след 5 дена вие сте забравили, че сте рисували нейрографика. Вашето желание може да се сбъдне, може да не се сбъдне, но вие няма да знаете, че вие сте причината това нещо да се случи. Затова, първия път, когато рисувате с мене, наистина, повярвайте ми, направете желанието си, напишете желание, което наистина може да се случи в тези рамки на 3 дена, за да може накрая, след това, да разберете, че вие сте тези, които сте си помогнали и след това да решите дали искате този метод да влезе в живота ви и вие с него да разрешавате казуси, проблеми, задачи, конфликти. По-нататък ще ви разказвам всичко, което може с помощта на нейрографика да ви помогне в живота. Следващото, което искам, това не е задължително, но по-добре би било да бъде измеримо. Какво значи това? Някои от вас може да са написали, че искат късмет, или здраве, или успех. Но как ще разберем след 3 дена дали ви се е случил този късмет? Как ще разберем след 3 дена дали сте постигнали спокойствие, да речем? Затова искам да напишете какво всъщност искате да имате като резултат. Късмет, може би, да имате 3 клиента повече. Или здраве, може би изследванията ви да имат добри резултати. В рамките на тези 3 дена да имате такива резултати. Или спокойствие. Какво си представяте за спокойствие? Може би да имате 1 час време, в което да отделите за себе си, в разходка или с любими хора. Вие решете по какъв начин ще си измерите вашето желание. Затова напишете сега как точно ще разберете, че вашето желание се е сбъднало. Напишете отдолу. Искам след 3 дена. Вярвам, че нейрографиката ще проработи, ако след 3 дена имам още 3 големи клиента. Или това, което вие искате. И сега последното, любимото ми от сбъдването на желания и как точно да формулирате темата. Сега искам да си напишете какво ще направите, когато постигнете този резултат. Аз ще ви подсета. Чакайте да се видим вече, защото обичам. Момент. Ето. Аз ще ви подсета едно от нещата, които можете да направите. Това е да ми пишете на мене, може в лично, може и в групата, да пишете Мега, рисувах и това се сбъдна. Толкова често получавам такива отзиви и повярвайте ми, много ме радват и ми помагат да имам тази енергия и тази мотивация да разказвам на все повече и повече хора как може с помощта на абстрактно рисуване и на вашето подсъзнание да можете да управлявате реалността си, да повишите качеството на живота си, да създавате нови невронни връзки или стари, да възстановявате знания, които сте имали, поради ред причини, вече сте ги позабравили. С този метод това може вие да управлявате вашата реалност. И последното, което е свързано с желанията, защото днеска някой от вас, вече не си спомням, с толкова много хора си писа Мега, не знам точно какво желание да имам. Ако до този момент все още не сте решили точно за какво да рисувате, давам ви веднага жокер, можете да рисувате за сбъдване на изненадващ подарък. Няма вариант да не разберете, когато получите този изненадващ подарък и няма вариант да не разберете, че това е благодарение на тази техника и на вашето време, което сте си отделили, за да имате да се случи този изненадващ подарък. Да привлечете от вашата реалност, да привлечете около вас това нещо наистина да се случи. Защо? Защото ние сега ще настроим мозъка си на такава чистота, че той да привлече това, което искате да ви се случи. И вярвам, че вече всички имаме желания. Вярвам, аз също днес ще работя за мое желание, което е важно за мен. Няма да бъде този път да изненадваш подарък. Можем вече да започваме. Това е рисунката, която съм рисувала на предишен workshop. Сега почваме на нов лист. Ето белия лист, който си е намерил 2 дебелини маркери. Сега препоръчвам да работите с по-дебелия маркер, а с по-тънкия маркер. След това да окръгляме. Чакайте, че тук имаме едно любимо кученце. Избяга. Тя обичат моите животни обикновено да се включват в моите workshopи. Така, сега работиме с дебелия маркер и не се притеснявате, че не можете да рисувате нейрографика. Що можете да пишете букви, значи можете и да рисувате нейрографика. Тук не се изисква да използваме никакви инструменти, линейки, фрагели, такива неща не се използват. Само ще повтаряте това, което виждате пред вас на екрана и вие ще го повтаряте на вашия лист. Сега искам да нарисувате 3 кръга на листа. По средата на листа. Ето един кръг. Виждате ли, че може да не е абсолютно точен. Втори кръг. Това са 3 дни, които очакваме да се случат
всеки своето желание. Ето, слагаме рамката на нашето подсъзнание и казваме, ето това са 3 дни. Първият ден е утре, втория ден е следващия ден и третия ден това е рамката, в която това желание, което искате да се случи, вече го имате на листа. Но преди да започнем, искам да ви дам малко обяснение. На повечето от вас предполагам, че сте си погледнали имейла, в който съм ви показала първи стъпки в нейрографика, но знам, че не всеки е имал време за това. Нейрографика, ние с помощта на линия, това се нарича линията на Пискаров, кръстена на автора на метода, той самия така е патентовал, рисуваме нашите мисли, нашите желания, нашите действия. И сега всички искам да нарисувате вашето желание. Моето желание е в рамките на 3 дни. Да, ето това нещо, само че вижте как ще го нарисуваме. С помощта на... Направо ето тук ще го нарисуваме. С помощта на нейролиния. Само, че нейролинията има една характеристика. Изчакайте малко, сега ще ви я покажа каква е тази характеристика. Ето, все едно съм написала изречение, само че с нейролиния. Нейролинията е линия, която в нито... Опитваме си, когато я рисуваме, в нито един участък да не се повтаря. Виждате ли тази линия, как в нито един участък не се повтаря? Ето това не е нейролиния. Много често новичките, какво правите? Рисувате ето тези синусоиди. Рисувайки ето този синусоид, вижте как се повтаря. Опитайте се вие да не повтаряте тези линии. А ето така да рисувате, най-лесно мога да ви обясна, както се рисува пътя на реката. Реката никога няма еднакви, ето такива еднакви завойчета. Всички завойчета са различни. Това е едно от нещата, които ще научите в моите курсове. Да ви научат да рисувате, ние го наричаме бионично. Да се научите да рисувате както природата твори всеки ден своето чудо. Рисувайки се, научавайки се вие да творите бионично, вие ще можете да говорите на езика на природата и вашето подсъзнание много по-лесно ще разбира, ще бъде повлияно от вашите рисунки. И не случайно, всеки, който за първи път види една нейрографична рисунка, ето една, и вашата ще изглежда подобно на тази, виждате, че ние не рисуваме точно по схема. Всеки си рисува в листа, както искат тези 3 кръга и тези линейки. Но истината е, че всеки, който за първи път види нейрографична рисунка, то това е любов от пръв поглед. Просто на вас ви харесва, макар че в началото може въобще да не сте знаели какво е точно това нейрографика. По същия начин и аз, когато за първи път видях тези рисунки, бях толкова силно впечатлена, без да знам въобще за какво са. А сега вече вие имате възможност да се докоснете и не само да се докоснете. Още сега, докато рисуваме, ще имате първите резултати от нейрографичното рисуване. А това е нещо много ценно и много важно за вас. Това е, вие ще усетите спокойствието. Добре, нарисувахме първата си нейролиния. Сега, това беше вашето изречение. Моето желание, ето пак ще го нарисуваме, защото ние много нейролинии ще рисуваме. Този маркер отказва. И сега моето желание в рамките на 3 дни да, тъй като в момента имаме някои здравословни, за мен важни, трябва да се случат едни важни неща и аз ще рисувам точно на тази тема. Много е важно да рисувате по нещо конкретно, което е наистина ценно за вас. Няма. Така, и продължаваме. Хайде, още една линия. Какво ще се случи, когато сбъднете вашето желание? И сега си представете, рисувате и пишете какво точно ще се случи, когато се сбъдне вашето желание. И ето си представям как имам резултатите вече, които на мене са ми нужни. Кой ще бъде до вас, когато се сбъдне вашето желание? Къде точно? Ето, кой ще бъде до мене? Моя съпруг. Сега рисуваме една линия. Винаги почваме от единия край и стигаме до другия край. Нейролиниите са едни безкрайни линии. Те идват от безкрайността и отиват в безкрайността. Затова започваме винаги от единия край. И сега напишете с нейролиния какво ще кажете на човека, който е до вас. И си помислите точно какво искате да му кажете. Или още една линия добавете, къде ще се намирате в този момент. Забележете, че винаги линиите се опитвам да ги преплитам, не ги правя успоредно.
в нейрографика има точно причина, ако това нещо все още се е случило на листа. Ние, всяка нейрографична рисунка, след като нарисувате, обикновено, когато сте в курсовете, ви правиме супервизия. Или това е обратната връзка от мене като инструктор по нейрографика. И всичко, което сте нарисували, много често вашето подсъзнание подсказва и моята задача е да ви ориентирам и да ви дам насоки какво се случва и какво можете още да поправите в рисунката. Но всичко това се случва в курсовете и сега продължавам. Линията, не оставаме ето така линейки недовършени, да се преплитат какво искам и къде искам да бъда. И така, помечтайте още с няколко линии по листа хартия. Има едно правило, в което се казва, че количеството линии в нейрографичната рисунка определят количеството невронни връзки, които ще направите рисувайки тази рисунка. И затова добавете още линии и ваши разсъждения, а който вече е карал курса, направете и саморефлексия, защото знаете колко силно засилва резултатите или свързването на тези невронни връзки, към които в момента се стремиме. Който е завършил курса, знае, че в момента и се свързвате и с ресурсите, които могат да ви помогнат. Но това е по-занапреднали. Сега, следващата стъпка, през която ще минеме, това е така нареченото хармонизиране или това, което ви обещах преди малко, че още рисувайки първата рисунка ще имате първите резултати, или това е спокойствието, което обикновено се случва с нас, когато почнем да рисуваме нейрографика. И каква ни е следващата задача? Навсякъде, където са се кръстосали линиите, нейролиниите, които рисувахте, са се образували едни остри ъгълчета. Тези остри ъгълчета на подсъзнателно ниво, по-рано ви обещах, че ще ви разказвам и за огледалните неврони. Вашите огледални неврони ги отчитат като нещо, което е остро или може би е някакъв вътрешен конфликт, или може би е някаква конфликтна ситуация, или може би е нещо, което не ви харесва. И си представете един счупен камък, каква острота има в него, а сега нашата задача е той да стане заоблен, колко красив и колко се радваме винаги на камъните, които са били в морето или в реката и дълго време са се шлифовали. И затова задачата ни е навсякъде, където има остри ъгълчета. Само че забележете, тук задачата ни е първо да хармонизираме първия ден, утрешния ни ден. И сега почваме да окръгляме навсякъде, където има остри ъгълчета. Това става по-добре с тънкия маркер, затова ви казах, че може да имате две дебелини маркери, но няма значение, който рисува с химикалка, също може да окръгля със същия успех, тъй като тук целта е да включиме нашите огледални неврони и те да отчитат това, което се случва на листа. Сега ще ви обясня какво в случая става. Вие окръгляте, а аз ще ви разкажа как работят огледалните неврони. Най-лесно обяснявам как работят огледалните неврони, когато гледате филм на ужасите. Когато гледате филм на ужасите, много добре знаете, че това не е реално. Вашето съзнание знае, че това не е реално. Всичко, което се случва, след това са актьори, на които нищо няма да се случи. Това е една история, написана, изиграна от актьори. Но вашето подсъзнание не знае това. Вашето подсъзнание възприема, че всичко, което се случва на екрана е истина и забележете, и тя се случва във вашата реалност, а не на екрана. И затова вие се притеснявате, вълнувате, изживявате всичко, което се случва на екрана. И много често това е една от причините да не даваме на децата да гледат такива филми. Защото след това може да им се отрази и в сънищата, и в страховете им, защото те възприемат всичко като реално. Ето точно тази функция на огледалните неврони ние използваме в нейрографичното рисуване. Ние приемаме, че в момента, вашето подсъзнание приема, че в момента вие хармонизирате или окръгляте всички възможни остри ъгълчета или възможни конфликтни ситуации. И нашата задача е сега абсолютно всичко да окръглим. Има едно много важно правило. Дори мога да кажа, че не е правило, а е закон. И умолявам всички, които сте в момента с мене, а това сме, да видим колко хора се събрахме. 165 човека. Супер! Всички, които в момента сте заедно с мене, ви умолявам да изпълните този закон, който автора на метода Павел Пискаров ни дава, а то е, че когато започнете една нейрографична рисунка, е задължително абсолютно всичко да окръглите. След това, ако искате, може да я оставите. Но сега ви умолявам, да, наистина могат да ви се сторят страшно много ъгълчетата и работата, която трябва да свършите, но това ще ви се отрази много добре и стократно ще бъдете благодарни, защото сега
Наблюдавайте себе си, как ще промените своето състояние. И искам вече да попитам, има ли между вас хора, които вече са усетили първия резултат от нейрографичното рисуване, а това е успокоението. Искам сега, знам, че които рисувате, вече не ви се иска да оставате маркера, а искате само да си рисувате, но искам да ми отговорите. Усещате ли спокойствие или промени ли се вашето състояние, окръгляйки тези нейрографични рисунки? Ние това го наричаме хармонизиране. Усетихте ли? Първо бяхме в първия ден, сега преминаваме във втория ден. Още нещо искам много важно да ви подсета, което като новички естествено няма да се сетите. Когато бяхте в първия ден, представете си какво се случва в първия ден. Всички си знаете дена, знаете си графика, как ще станете, къде ще отидете. Може дори някои от формите, които окръгляте в момента, да го свържете с нещо, което трябва да направите за дена, не ви харесва много. Така с втори ден, по същия начин. Преминете, спомнете си какво трябва да направите втория ден. Как е свързано това с вашето желание. Сетете се за хора, които може би ще ви помогнат да са някъде около вас, или сетете се какво вие може да направите, за да сбъднете това ваше желание. Ето така работи нейрографика. Ние изучаваме в курсовете различни техники, различни алгоритми, за да можете да създадете колкото се може повече невронни връзки. Има такава практика за саморефлексия, в която ние през цялото време наблюдаваме в 4 фокуса какво се случва с вас, докато рисувате. И това също много помага, но това е по-занапреднали. Сега просто си представите, когато окръгляте втория ден, какво искате да хармонизирате във втория ден, какво искате да промените, какво искате да ви се случи, какво ще ви помогне това нещо да ви се случи. И наблюдавайте, имате ли вече първия резултат от нейрографичното рисуване. Спокойствието. Я да видим. Тук вече имам някой, който си е изпълнил желанието. Съвсем възможно е наистина това да се случи. На мен ми се е случило по време на курсове, докато рисуваме, и дамата, която беше в курса, получи телефонно обаждане и още преди да си е завършила своята рисунка, вече имаше резултат. Защо? Защото, пак това ви казах, вие в момента създавате нови невронни връзки или възстановявате стари. Вашите огледални неврони отчитат, че вие действате, вие имате действие, което свързва с вашето желание и вашето подсъзнание почва да ви помага. Това е едно от най-важните неща. Има още нещо, което искам също да знаете, че вашето подсъзнание най-добре знае кое е най-добро за вас. И естествено не живеем в илюзията, че абсолютно всяка нейрографична рисунка ще сбъдне нашето желание. Това е защото нашето подсъзнание, работейки за нас и знаейки, че това не е добре за нас, не винаги ще се случи нейрографичното случване. Но това е по-занапреднали, когато вече добиете вяра и видите как нейрографика може да променя живота ви, как нейрографика може да ви помага. И тогава някакси в живота ви настъпва едно спокойствие от сравнение с това безпокойство, което обикновено около нас с претоварената ни професия, хората, които живееме в града, хората, които имаме, особено ние жените, в повечето случаи тук групата е повече женска. Я да видим, има ли някой мъж с нас да даде знак? Да видя. Мъжете по-рядко се доверявате на този метод, макар че методът е създаден от мъж. И ние като жени имаме толкова много задължения, освен служебни, като майки, като съпруги. И това напрегнато, натоварено ежедневие, сигурна съм, че повечето от вас дори все още не може да си представите, че ще си намерите време да отделите от вашето натоварено ежедневие, за да рисувате, за да се справяте с задачите и с проблемите си. Но виждам тук много мои курсисти. Видяхте в началото колко 888 имаше. Можете дори да дадете обратна връзка. Дали вече ви остава време за вас да рисувате нейрографика? Аз съм също много зает човек и ако сега с многото давно, преди 8 години някой ми беше казал, че ще имам време толкова много да рисувам, никога нямаше да му повярвам. Но един път усетите ли, видите ли как работи този метод,
Той съкръщава часове наред а, усилията, които трябва да положите, за да постигнете резултатите, които искате. И така постепенно не само почвате да си обръщате внимание на себе си, а и почвате да виждате резултатите, които нейрографика, освен че успокоява вашата нервна система, освен че ставате по-уверени в себе си, защото можете с маркер в ръка да разрешавате казусите и проблемите си. В първия курс се изучават техники, които ние ги наричаме бързата помощ в нейрографика. За много кратко време вие можете буквално за 10 минути да нарисувате един алгоритъм, който се нарича ASO Express, алгоритъма, който помага за много кратко време да разрешавате някои казуси и проблеми. И сега всички искам да погледнете към моята рисунка и да погледнете и вашата рисунка и да видите, виждате ли колко красива и ние го наричаме бионична става моята рисунка. Към това трябва да се стремите и вие. Това е така огледалните неврони наистина се включват много повече, защото ние, рисувайки тези неща, имате предимството, аз и като художник, да ви давам доста техники и хитринки, вашите рисунки да изглеждат все по-добре и по-добре, защото това е важно в нейрографичното рисуване. Рисунката да ви изглежда впечатляваща, за да може да впечатлите вашето подсъзнание и то да повярва и да проработи за вас. Наистина да ви помогне. А кой по-добре от вашето подсъзнание ви познава? Няма такъв човек. Вашето подсъзнание най-добре знае кое е най-добро за вас и какво трябва да се случи, за да се сбъдне това желание. Виждам, че задавате въпроси. Чудесно. Виждам, че моят екип, много благодаря на моят екип, който в момента ви отговаря. И аз ще погледна малко въпроси, ако имате. Ако не ви отговориме веднага, напишете го пак въпроса, докато ви отговориме, тъй като чатът доста бързо тече и аз нямам време да поглеждам всичките въпроси. Ето, аз вече хармонизирам третия ден. Представям си кой е третия ден. В случая третия ден трябва да е четвъртъка. Утре е вторник, сряда, четвъртък. Точно така. Четвъртък е третия ден. Знам си програмата, знам какво за мен ще е знак, че моето желание е изпълнено и окръгляйки и хармонизирайки рисунката си, представям това как се случва в моята реалност. Я сега да погледна малко чата, да видя мога ли с нещо да ви помогна. Със сигурност имате интересни въпроси, а вие спокойно окръглите. Сега повечето от вас предполагам, че не можете с моето темпо да работите, затова малко ще намаля темпото и ще отговарям на вашите въпроси, затова задавайте ги в момента, за да не ги търсям надолу по чата. Всеки има свое темпо, това е повече от ясно, но всеки има нуждата от това време, за всеки е различно. Затова някои нейрографични рисунки може да се справите в рамките на 1 час, час и половина, някои се рисуват за много по-дълго време. Все пак имаме нужда от това време нашите невронни връзки да се свържат. Още повече, ако сте се захванали с някоя много сериозна тема, която години наред вие не може да разрешите, повече от илюзия е, че с едно рисуване ще може да осъществите. Затова ви дадох задачката темата да е по-лесна, темата да е по-осъществима, да може да измерите в рамките на 3 дена, защото все пак сте новички и ако нямате тази опитност, не знаете всички правила и принципи, които се изучават в курса, не мога да ви дам тази гаранция, няма да имате тези знания и умения, които са ви нужни, за да преминете през всички стъпки. Затова спокойно окръгляме и след малко ще ви дам още един жокер, дори за много, много трудните желания, ако някой е написал такова. Затова правя този workshop, за да може да усетите дали ви харесва и след това да запишете и да изучите курсовете по нейрографика. Накрая съм ви подготвила 2 изненади. 4 интересни оферти, които са свързани с курсовете, с клуба, с моята менторска програма и който рисува през цялото време с мене, ще избера един от вас на съвсем случайен принцип, който ще спечели 3 месеца безплатно в моя клуб Мега нейрографика, или това е клуба, в който имаме над 100 клубници, в който имаме и над 100 най-различни workshopи. Там не са курсовете, там са workshopи на различни тематики, които вие, когато имате някакъв определен казус, може в големия каталог да си намерите този workshop и да работите по него. Или в клуба имаме всяка седмица срещи и да ми зададете задача да разреша някой
ваш казус или да ви насоча точно кой workshop е най-подходящ за вас. Workshopите, между другото, са за хора, които не са карали курсовете. Хората, които са карали курсовете, за тях също. Но в workshopите аз ви вода през цялото време, ето както сега ви вода, стъпка по стъпка, и не е задължително да знаете всички правила и принципи, защото някой от вас може би да решите, че не ви е нужно да изучите, защото когато ги изучите в курса, вие можете вече сами да работите с нейрографичното рисуване. Сами, знаейки правилата и принципите, вие сами можете да разрешавате проблемите си. Не е нужно да имате workshopи, а вие сами, знаейки алгоритмите, да разрешите казуси, проблеми, свързани с взаимоотношения, конфликти, свързани с намиране на нова професия, свързани с здравето. Сега, нейрографика, тук много е важно за здравето да дам едно малко повече пояснение. Нейрографика не е лечителска техника. Тя няма такива нито задачи, нито мога да ви обещая такова нещо. Но с нейрографика можете да се сетите какво да направите, за да може вашето здраве да бъде стабилизирано. Нейрографика е метод, в който можете вие да създадете нови навици, защото имаме алгоритми, с които можем тези навици да се сменят, за да може да заживеете един по-здравословен живот. Нейрографика може да е метод, в който вие, работейки с вашето здраве, да се сетите какви са вашите ресурси, за да укрепите здравето си. Всичко това може да стане с този метод. И сега дайте ми обратна връзка да видя нещо много важно. Видях, че повечето от вас казахте, че усещате вече спокойствието. Ето, виждам спокойствие, но съм сигурна, че някой от вас точно обратната в момента се чувстват. Горе-долу вече е времето, в което трябва да разбера, има ли между вас хора, които изпитвате дискомфорт. Не се страхувайте, пишете ми, а сега ще обясна защо се случва това и защо аз като инструктор ще се радвам, че вие в момента изпитвате дискомфорт. Я да видя колко хора от групата изпитвате дискомфорт. Дайте ми обратна връзка. Не се притеснявайте, това е нещо повече от нормално. Който отдавна рисува и който е карал курсовете, знае защо го получава този дискомфорт, но който за първи път рисува, твърде вероятно е това да се случва. Сега ще ви разкажа. Ако има такива, разбира се, които изпитват дискомфорт, ако няма, чудесно, продължаваме нататък. Но ако има, да видиме. Не ми помагате, когато пишете думата да. Пишете ми точно какво изпитвате, защото аз съм задавала много въпроси и не знам това да на кой точно въпрос. Ето, тук пише да, успокоява. Добре. Виждам, че има и дечица. Супер! Аха, ето видях, че някой има главоболие. Добре, непременно да ми покажете след това детските рисунки. Обожавам детските нейрографични рисунки. Нейропедагогиката е много интересна. Споделете я, ще направим в групата. Ще направим един албум, в който може да споделите вашите рисунки. Ще ми бъде много интересно. Аз си ги колекционирам. Даже сега в момента веднага ще ви покажа да видите колко от последния workshop. Сега да видим как да го покажем. Ето, споделям ви екран. Вижте колко много рисунки от последния workshop имам събрани. Всичките са точно за сбъдване на желания. И едно от нещата, което ми прави много, много, много щастлива, това е когато споделите, че това желание се е сбъднало. Затова имаме тази група, в която може да споделяте и рисунки, да споделяте и какво се случва. Сега, обещах защо някои имат дискомфорт и защо аз като инструктор се радвам, когато някой има дискомфорт. Защото за мен това е повече от сигурен знак, че при вас нещата почват вече да се случват. Защо е така? Защото когато почвате да се променяте, вашето подсъзнание има един контрольор, който внимава да не излезете от зоната на комфорта, в която сте в момента. И когато този контрольор усети, че вие почвате да излизате от тази зона или почвате да се променяте, той включва алармите и казва: не, остави, това не е за теб, тази рисунка не е за теб, не дей да правиш това, вече ти е лошо, виждаш ли, не си добре. И точно за това беше това, което преди, може би, известно време ви казах, че
Това е закон. Всичко да окръглите в нейрографичната рисунка. Защо е този закон? Защото точно това ваше съпротивление или този вътрешен контрольор е готов вече да ви откаже. Той ще бъде победител, ако ви откаже. Но ако вие продължите и окръгляте, нищо не ви карам нещо сложно да правите. Просто продължавате да си окръгляте, докато си окръгляте цялата рисунка. Този ваш контрольор в един момент ще разбере, че нищо страшно не се случва, че вие просто си рисувате и той ще се успокои. Затова всички, които имате сега дискомфорт, много държа да продължите и след това да споделите дали този дискомфорт е изчезнал. Между другото, вътрешният контрольор може да пусне и други, той има много хитри начини. Не само главоболие или някаква тревожност или нещо, което е свързано с физическото ви усещане. Този вътрешен контрольор сега може да включи и най-голямата си артилерия. Децата да почнат да искат около вас какво ли не. Кучето да почне да лае и да иска точно сега в момента да излезе на разходка. Съседите да звънат на вратата. Просто да се случат един куп неща, които да ви отделят от вашата рисунка или по-точно да ви отделят от това, че вие почвате да променяте себе си. И съм толкова щастлива, че толкова много хора има в момента в моя workshop. Хора, които сте събрали коража и сте си отделили за вас това време и вече правите първите стъпки към осъществяването на това ваше желание. Дори и преминавайки през дискомфорта, вие вече и с този метод и с този workshop, поне този workshop ще имате една техника, която винаги, когато имате нужда, може да си я повторите и когато съберете в себе си желанието си, да се запишете и да изучите всичките курсове по нейрографика. А те са 9 по принцип тези курса. Даже сега ще ви дам един, докато окръгляме. Ето, 9 курса. Аз ще ви разказвам, може и да не гледате в екрана. Тези 9 курса са сертифицирани курсове. Получавате руски сертификат от Института по психология на творчеството и в тях изучавате всички техники, които Павел Пискаров, автора на метода, ни е дал. Първия курс, основния, в който изучавате всички правила и принципи. Той ви е най-нужен, за да можете да се научите как точно да изграждате вашите рисунки, какво точно трябва да правите. 8 са стъпките, през които преминаваме, когато рисуваме нейрографика. 4 са фокусите на внимание, които са много важни, които трябва да се проследяват. Всичко това се учи в първия курс. Първия курс има 4 урока. Това са 4 урока, приблизително по 2 часа. Една от хубавите неща е, че моите курсове са изцяло онлайн и в много удобен формат за изучаване, което значи, че в момента, в който вие решите да се запишете в курса, веднага може да започнете. И което е най-важното, още по-важно, че веднага можете да започнете да разрешавате някой конкретен проблем, който имате в момента. Защото в първия курс, първата тема, първата техника, която работиме в нея, нарича се алгоритъма за разкриване на намеренията, е техника, с която ние се придвижваме към решаването на резултата. Защото много често, не знам, може даже да дадете знак, има ли някой от вас, който се чувства като застопорен. Чувства се, че някакси няма движение, няма зациклила на едно място. И колкото и усилия да полагате, вие си седите и като някак си сте замръзнали на това място. Това е алгоритъма, който може да излеземе от това състояние. Защото в действието ние ще намериме как да разрешиме въпроса си. Това е първата техника. Втората техника, която се нарича АСО, или съкратено е алгоритъма за премахване на ограниченията, които имаме, премахва всичко, което вие сте си поставили по пътя, за да не може да разрешите, или някой друг ви е поставил по пътя, вашите ограничаващи вярвания, вашите ситуации, които ви пречат. И това е един от най-много рисуваните алгоритми. Ние го наричаме АСО, съкратено, който се изучава в първия курс. В първия курс след това се изучават и варианти, в които АСАТО може да се ползва като бърза помощ за много кратко време, в рамките на 10 на минутки, защото не винаги имаме време да... Чакайте да ви пусна да съм на екран. Така, не винаги имаме време да рисуваме час и половина, два, както сега с вас рисуваме за сбъдване на нашите желания. Така, едната от офертите, ето сега ще кажа една от най-голямата оферта, фактически можете, ето пак ще върна, ще можете да вземете тези 9 курса. Сега ще ви кажа и на каква цена. Тези 9 курса с един прекрасен бонус. Ето най-голямата мега офертата, която ви давам. Тези 9 курса можете да ги вземете
заедно с още 8 курса от курсовете ми по сакрална геометрия, защото аз не се занимавам само с нейрографика, аз преподавам и сакрална геометрия, това е геометрията, с която е сътворен света и когато човек се научи да работи с сакралната геометрия, да я построява и да я използва за свои цели, живота му наистина може да се структурира по този божествен начин. Затова сега имате възможност, пак ще ви разкажа и за курсовете, и за тази оферта, но просто сега се изкуших да ви я покажа. Това е най-голямата оферта от 4 оферти, които съм ви подготвила. Който има смелост и иска да вземе 9 курса, сега може да го вземе за 2880 лева са 9 курса. С този бонус всичките курсове по сакрална геометрия. Така. Как може да се запишете? Най-лесно е. Напишете, можете сега да запишете в чата 9 курса и мой екип ще се свърже с вас и ще ви разкаже по-подробно точно какво трябва да се случи и как може да се запишете. Пак ви казах, най-хубавото е, че всичко е онлайн и вие си работите с вашо темпо. Гледате си видеята, когато на вас ви е удобно, след това ми връщате рисунката за супервизия и вие работя, на практика аз работя с вашето темпо, а не вие с моето. Един много удобен и практичен начин да се изучава нейрографика. Защо? Защото това е метод, в който вие си работите по някакви конкретни ваши задачи, а аз ви съпътствам и ви помагам, освен да се учите да рисувате нейрографика, а в същото време и ви помагам с конкретни в супервизията. Това е обратната връзка. Даваме ви и конкретни насоки. Имам прекрасен екип с супервизори. Насоки какво и можете да направите, какво се вижда в рисунката и каква информация ви подава във вашето подсъзнание, за да си помогнете в това, по което работите. Затова който иска, ето виждам, че вече някой иска да се включи в тази голяма оферта, но още 3 оферти имам интересни, затова продължаваме нататък. Аз вече окръглих моите всички възможни конфликтни ситуации. И вижте колко красиво изглежда моята рисунка. Вярвам, че и вашите вече са почнали. Знам, че вашето темпо не е толкова бързо като моето, но всичко, което чувате, вярвам, че ще го запомните. А който ни гледа на запис, просто може да спре записа, да стигне до този етап и след това да продължи заедно с мен. Защото сега предстои една много интересна стъпка. Искам всички да погледнете, дори да не сте окръглили абсолютно всички, искам всички заедно да я направим. Да погледнете и да видите във вашата рисунка дали някъде са се скрили едни кръгчета. Ето показвам в предишната колко много кръгчета имам. Виждате ли как тази извивчица, сега ще я намерим различни кръгчета. Сега ще ви кажа какво е това и какво на практика програмираме с тези кръгчета. Сега първо да покажа. Ето, тук има една извивка. Виждате ли? Даже мога да сваля малко по-отблизо да виждате. Ето тук има една извивка и ще взема дебелия маркер, по-лесно ще бъде, и ще направя едно кръгче. Задължително, тук се появяват остри ъгълчета, задължително окръглям. И сега почваме всички заедно лов на такива кръгчета, да ги откриете къде са и сега ще ви кажа какво е това. Това аз го наричам синхронични случвания. Какво всъщност са синхроничните случвания и защо ще ви помогнат, за да сбъднете вашето желание? Синхроничните случвания, ако загуглите, можете да погледнете много информация какво е синхроничност и как може да го ползвате. Но сега за нашия случай, синхроничните случвания, това са случвания, които ушким на пръв поглед са случайни, но те са свързани точно с темата, с която рисувате, с вашето желание. Как може да се случат тези синхронични случвания? Да речеме, пускате до вечера телевизора и в филма, в който гледате, някой от героите говори точно на темата, на която е вашата нейрографична рисунка. Или ще ви разкажа едно синхронично случване, което е с моя курсистка съвсем скоро се случи. Сам, че тук в залата, аз имам зала, в която провеждам и присъствени курсове, който иска и присъствени курсове, и имам зала в квартал Лозенец, в която може също и присъствено да участвате. И курсист седяха 2 дами, една до друга, и когато едната дама сподели на каква тема е нейната рисунка, че търси да си продаде имота, дамата до нея беше брокер. Това е абсолютно синхронично случване. Някак си изглежда на пръв поглед абсолютно случайно, но то въобще не е случайно. Защо? Защото нейрографика е метод, в който ние създаваме, ние настройваме нашия мозък на такава чистота, че да привлечеме в живота си това, което искаме да ни се случи. И сега искам, откривайки тук такива кръгчета, да си създавате такива като утвърждения. Ето тук, ето в центъра при мен се появи едно. Това ще бъде едно синхронично случване утре, което ще се случи и ще бъде свързано с моята тема. Ето тук откривам още едно синхронично. Задължително навсякъде, където се появят остри ъгълчета, задължително ги окръгляте. Това вече мисля, че всички почвате да се сещате.
Къде другаде имам и ще се случат такива синхронични случвания? Ето във втория ден, едно мъничко, но синхронично случване. Истината е, че когато в началото рисувате нейрографика, все още тези синхронични случвания трудно ще ги хващате, защото не сте се научили, не сте свикнали. Повярвайте ми, те задължително се случват след нейрографична рисунка. Повече от задължително. Защо? Защото вие вече сте разместили вашите неврони. Вие вече час рисуваме. Колко време? Точно 1 час вие мислите по вашия казус, по вашия проблем, по вашето желание. И тези случвания е важно да се научите да ги хващате. И затова, колкото повече кръгчета направите, толкова повече ще ви харесва вашата нейрографична рисунка, а и ще си програмирате да имате повече, да хванете повече нейрографични случвания. Колкото повече хванете, толкова повече ще се приближите до осъществяване на сбъдването на вашето желание. И сега продължавам. Колко синхронични случвания да нарисувате, вие си усещате. Ако имате нужда от повече кръгчета. Сега тук е момента да кажа много важно. В нейрографика всичко трябва да е свързано. Примерно, ако нарисувам тук едно кръгче, ето така, защото съм решила да имам синхронично кръгче, погледнете всички, даже ще го приближа, за да го видите, то не е свързано по никакъв начин. Това не бива да се случва задължително. Ако сте нарисували такива, го свържете. Защо? Защото в света, в който ние живееме, всичко е свързано. Нищо не може да съществува само за себе си. Абсолютно невъзможно е. Всички ние сме свързани. И затова нейрографичните рисунки, всичко трябва да бъде свързано. И на моята рисунка виждате, че това се случва. Ако имате неща, които не са свързани, просто с една линийка ги свържете. И сега погледнете малко и като един творец, може някой от вас все още да не смее да се нарече художник, но всички мои курсисти, които вече и клубници, които отдавна рисуват с мене, знаете, че това наистина е реално и вие наистина сте художници. И сега като един творец погледнете вашата рисунка и усетете къде наистина имате желанието да си нарисувате още едно кръгче. Може просто някъде да са по-малко, някъде да са повече. Ето тук имам желание да нарисувам още едно кръгче. Усещайте ги. Това е едно от нещата, които нейрографика ни учи, да станем по-чувствителни, по-сензитивни, да се свържеме с интуицията, нещо, което сме позабравили с времето, с годините. И това е още един от активите в нейрографика. Така, дали имам нужда? Обикновено трудно се спирам, когато почвам да си рисувам моите кръгчета, но все пак трябва по някое време да преминем към следващата стъпка, която всички много обичат. Това е отцветяването. На някои от вас, които рисувате само с химикалка, сега ще ви покажа как можете, тъй като нямате маркери, аз винаги имам решение за всички случаи, и затова сега ще ви покажа как вместо да отцветявате, какво може да направите. Просто можете с штрих да штриховате вашите форми. Само че има едно правило и при отцветяването, и при штриховането. Две и повече от две форми трябва една до друга да бъдат с един и същи штрих. Ето, сега ще направя. Ето тук. Ето така. Виждате ли как с една форма, ето и тази форма ще я прибавя към нея. И ето тази форма ще я прибавя към нея. Който няма цветни моливи или маркери, това е начин, в който може да работи, да продължи, защото е важен този момент, аз ще си включа вече моите моливчета. И пак повтарям, какво е важно? Две и повече форми да бъдат отцветени с един и същи цвят. И сега малко като творци гледайте коя форма с коя форма искате да я залепите, за да ви изглежда добре вашата рисунка. Сега, който не е окръглил всичко, трябва да окръглите всичко. И който, ако сте с видео, просто спрете видеото и стигнете до този етап. А който рисува с мене на живо, просто си довършете и ме наблюдавайте какво ще правя, ще го запомните, не е трудно. Пак това, което ви казах. Сега търсиме с един и същи цвят няколко форми да създадат една по-готина. Ето виждате как вече обединих. И ето тук, нататък ще продължа. Ще обедина още няколко форми. Това правило е свързано, защото нищо не съществува само за себе си и ние обичаме да сме в групички. Нашето семейство е част от такива групи. Приятели,
колеги. И виждате ли как няколко форми ги събрах с един и същи цвят. Сега, още нещо, тъй като ви обещах да ви казвам какви резултати вече имате от нейрографичното рисуване, още преди да сте сбъднали вашето желание, макар че някой прочетох, че има сбъдване на желание. Това е свързано до този момент, когато окръгляхте, предполагам, че на някой толкова спокойно ме е станало, даже дайте ми обратна връзка. Има ли някой, на който ви се приспа? Интересно ми е, дайте ми обратна връзка, да ви се е приспало. Да видим, има ли някой, който така да е успокоил нервната система, че чак да ви се приспи. Очаквам да видя, ще има ли време малко. Аха, ето, Ива, да, абсолютно. Това е повече от нормално, защото вие разтоварвате нервната си система с огледалните неврони, които отчетоха, че вие хармонизирахте тези 3 дена, които ви предстоят. И ще видите, че тези 3 дена наистина по друг начин ще се чувствате. Сега не знам дали все още осъзнато ще го забележите това, но колкото повече рисувате, колкото повече се обучавате в саморефлексията, която ви учиме в първия курс, и колкото повече се научите да осъзнато да наблюдавате целият процес, защото нейрографика на практика е осъзнато рисуване. Вие засилвате вашата осъзнатост, наблюдавайки процеса, след това наблюдавайки процеса, защото сега имате вече домашно, което трябва да направите в тези 3 дена. Освен, че днес ще нарисувате, а ще трябва да хващате тези кръгчета, тези синхронични случвания. Дали наистина ще се случат в вашата реалност. И сега добрата новина е, че който лекичко му се е доспало, сега пък идва другия ефект от нейрографичното рисуване, което ви обещах още сега, веднага да се случи. Това е, сега ще видите, като почнете да отсветявате, как рязко ще се ободрите. И затова продължаваме. Много често тук ме питате с какви цветове, как да подбираме цветовете. Това се изучава в третия курс по нейрографика. Как да използвате енергията на цветовете. Затова сега няма да се занимаваме с това, а сега съвсем като децата, просто което моливче хванете и с него почвате да работите, да групирате няколко форми с един и същи цвят. И наблюдавайте себе си, особено тези, които ви се приспа. Дали сега, като почнете да отцветявате, ще се ободрите? Ще проработят ли вашите огледални неврони за вас по този начин, по който работят за повечето, които рисуват нейрографика? Така, продължаваме. И затова тези, които се чувствате изтощени от претоварения ден, от многото задължения, и когато се приберете вкъщи, нейрографика може да ви помогне точно за това. Някак си се зареждаме с много енергия. Едно от нещата, което в моя живот се случи, след като почнах да рисувам нейрографика, това е, че аз почнах да се наспивам. И то добре е да се наспивам много по-бързо, отколкото преди. Това нещо го забелязах и обичам да го разказвам и на моите курсисти, и на всички, които... Защо? Защото на практика, докато рисуваме, докато работиме с маркерите, с цветните моливи, ние силно се разтоварваме. И това е причината, поради която всички, които си мислите в началото, че няма да намирате много време за рисуване, след това ви става вече навик в чантата винаги да имате един скицник и винаги да носите моливчета и във всяка една ситуация да сте в бойна готовност да продължите вашата рисунка или да създадете нова, или да разрешите някой казус, някой проблем, който в момента ви вълнува, и така да се заредите с енергия. Защото всички ни е ясно, че колкото повече енергия имаме, толкова и по-лесно и по-бързо разрешаваме казуси и проблеми. И дори да сте претоварени и с безброй много ангажименти, винаги можете да намерите малко време. Сега ще ви покажа моят тефтер. Ето, вижте, той е съвсем малък формат, в който работя ето по най-различни нейрографични техники, в който разрешавам моите проблеми за много по-кратко време, но за да стигнете до този тефтер, да стигнете до тези малки формати, трябва първо да сте преминали обучението, което да ви даде знанията, за да може да работите
с този метод и да бъде за вас ефикасен. И първия курс, цената на първия курс, ето това е втората оферта, която искам да направя. Даже сега ще я открия. Ето. Момент. Ето. Цената на първия курс ви е 320 лева. За 320 лева вие получавате четирите от най-базовите техники, които, те не само 4, 7 техники получавате в първия курс, които се използват за решаване на... С тях започваме решаването на всеки един от казусите. Но сега каква е новината, каква е офертата, която ви обещах? Имате промокод, с който можете да закупите който иде от моите курсове с 20%. Не само първия, който е карал вече първия, втория, третия. Можете да запишете следващ курс с този промокод 20%, който иска да получи промокода. Ще ви го пратиме налично. И сега може да напишете промокод или ще се свържеме с вас и който има въпроси, ще можем да ви отговориме. Това е за да ви улесниме или налично, или в чата напишете промокод 20%. В този промокод може да участвате и да си вземете курсовете и от сакрална геометрия, не само от нейрографика. Знам, че повечето от вас си ги колекционирате. Сега няма да разказвам подробно за тях, но и курсовете по сакрална геометрия влизат. 9 курса по нейрографика и 8 курса по сакрална геометрия. Така, продължаваме с отсветяването. Сега, но важното е да знаете, че бялото също е цвят и можете да оставяте бели петна, да остават да светят във вашата рисунка, защото някак си става по-лека, по-лъчезарна, когато има повечко бели петна. Както вече казах, че цветовете се изучават едва в третия курс. На практика първите 3 курса са най-важните, но всичко едно по едно последователно трябва да ги изучавате. Нейрографика силно развива и вашата креативност. Ако се чувствате в творчески застой, това е идеалната техника, идеалният метод, в който можете да излезете от този блокаж. На мен лично това ми се беше случило, макар че аз съм художник, това е моята професия, но бях поспряла да рисувам, занимавайки се повече с бизнес, по-малко макар че бизнесът ми е свързан с творчество, но знаете един бизнес колко много други ангажименти има, освен и най-малкото беше вече самото творчество. И мене също ме спаси точно с това, че отново фанах маркера, отново станах творец, отново се почувствах като творец, защото който един път е протекал през него този потока на твореца, има вече опасност, когато спре да блокира тази енергия и тя специално при мен се изрази като болка в раменете. Затова ако вие сте имали такъв, да речем сте изучали по-дълго време рисуване и сте изучали каквото и да е изкуство, хубаво е то да продължи и нейрографика, този творчески поток отново може да потече. Нейрографика също много добре може да се прилага в техники за взаимоотношение. Няма значение с кой. С своята половинка, с деца, родители, с съседи, с колеги. Имаме цял курс, това е 7-я курс, който се казва комуникация, в който ние изучаваме там 8 техники за взаимоотношения. Сега, ако някой иска направо този курс да го вземе, няма възможност. Трябва да сте изкарали поне първите 3, за да сте научили първите стъпки, базовите стъпки, как да работите с нейрографика и след това вече може да взимате. Но който реши тази оферта да вземе голямата мега оферта, 9 курса заедно с бонуса, 8 курса от сакрална геометрия, той ще има възможност този курс да работи с него и да научи техники как да се справяте за взаимоотношения. Дори вътре има техника, в която взаимоотношения с държавната администрация също имате. Павел Пискаров ни е дал такава техника, как да се справяме с такъв алгоритъм, с тази голяма бюрокрация, която някой път се чувстваме много безсилни. Но прилагайки, преминавайки през целия процес, ние
привличаме към себе си. Ние почваме да се сещаме какво можем да направим, за да преминем през тази трудна задача. Така, да погледна, имаме ли въпроси. Със сигурност имате много въпроси, които са свързани с рисуването, но все пак това е един демонстрационен workshop, в който нямам особено много време. Да, кажи. Не. Айде. Така. Тук от екипа ме подсещат, че нейрографика може да стане и ваша професия. Ако някой между вас има психолози и терапевти и искате този метод да почнете да го прилагате с ваши клиенти, и това е възможно. Само че трябва да се свържете с мен, за да ви кажа, тъй като има различни варианти. Затова, ако някой иска нейрографика да стане ваша професия, пишете професия и ще се свържеме с вас, за да изясниме кой от вариантите е най-подходящ за вас. Това също е важно. И така, аз напредвам, още малко ми остава. Пак казвам, всеки си работи с своето темпо. Не е нужно да работите с моето темпо. Все пак аз съм преподавател и от години вече рисувам. А и все пак вашите мозъци все още не са стигнали на този етап всичко толкова бързо да се случва и има си нужда от това време. Сега тук ще направя малък баланс между това, което ви го показах. И също искам и вие да погледнете вашата рисунка. Нейрографика е метод, който през естетиката, през красотата, вие на практика разрешавате проблемите си. Затова погледнете вашата рисунка и помислете, имате ли нужда някъде нещо да добавите? Може да е цвят. При мен в случая, ето тази форма, този штрих, който ви показах, ми се иска и да се появи и ето насам. И добавете и вие това, което на вас ви се иска да се случи. Сега, в нейрографика ние не рисуваме сърчица, цветенца. Ще ви кажа защо. Защото нашето подсъзнание не разбира от тези форми. Нашето подсъзнание най-добре разбира от абстрактни форми. Има такава техника, която се нарича нейроарт, в която можете да си позволите и други форми да включвате, но затова не препоръчвам в момента да рисувате такива различни формички. Някой път ще направя такъв workshop, който по-подробно ще обясна за по-новите всеки понеделник. Знаете, че в моята група правя едни такива 20 минутки с интересни теми, които вас ви вълнуват. Прилича на този workshop, но е много по-къс. И в него може някой път да ви разкаже и за нейроарта и кога може да включваме и други форми. Сега да погледна има ли въпроси. Добре. Тук има споделяне, че удоволствието е винаги в рисуването. Винаги ме успокоява. Благодаря, Мариана. Благодаря за пожеланията. Радвам се. Ето да, тук ме подсещате и за това. Още един ефект от нейрографичното рисуване. Много от вас, сигурна съм, че за първи път от години, от детството ви, хващате молив или химикалка или маркер и почвате отново да рисувате. За мен, като човек, който изследва твореца в хората и провокира този творец да бъде отново да се разгърне, отново да се освободи, да се отключи този художник, за мен е също това е едно от важните неща и смятам, че дори това е мисия на нейрографика, отново да отключи твореца вътре във вас. Защо? Защото твърдо съм убедена, че всеки може да рисува. Не говоря за академично рисуване, но да усети това, което сте усещали като деца, когато сте творили. И съм сигурна, че някой от вас точно това е също един от резултатите от нейрографичното рисуване. Просто влизате в това безгрижие и в тези спомени от детството, когато никой не ви критикуваше, никой не ви казваше точно как да рисувате, а вие просто творихте и влизате в това състояние на твореца. Нейрографика ви дава точно тази възможност отново да се върнете в това състояние. И най-готиното е, че не само да се върнете в това състояние, а и да прегнете тази рисунка и да разрешавате ваши казуси и проблеми.
Затова ми е интересно, има ли някой от вас, които точно това усещат, това усетиха като нещо много старо, много познато, много отдавна, много забравено, да хванете молива и като едно дете да потворите на листа хартия. Ще ми е интересно дали има и такива между вас. Чакайте да си нагласа чата, че да виждам вашите резултати. Още малко ще поотсветявам и ще премина към следващата стъпка. Още нещо, което исках така да споделя с вас. Нейрографика засилва увереността в себе си. И съм сигурна, че тук с курсистите, с които вече отдавна рисуваме, много добре ви е познато чувството, когато завършите една нейрографична рисунка. Гордостта, увереността, че сте се справили, удоволствието да я наблюдавате, това също за мен е един от активите на нейрографика, които прави всеки, който рисува, този метод да бъде ценен за вас. Така, на мене ми харесват вече така цветовете. Пак ви казах, че тук през естетиката опитваме се просто да ни харесвате. И сега е следващата стъпка. До този момент всичко, което рисувахме, ни помагаше да хармонизираме в тези 3 дена това желание, което искаме да се случи. След това го засилихме с тези кръгчета, с тези събития, които искахме, синхронични случвания, които искахме да ни се случат, за да ни приближат. Колкото повече синхронични случвания, толкова повече ще се приближите до резултата, толкова повече ще се сещате точно какво целите и толкова повече ще привличате този резултат към себе си. След това го заредихме с енергията на цветовете. Виждате колко цветно стана, весело. Вижте, в нейрографика нямаме правила за съчетаване на цветовете. Колкото повече цветно става, толкова по-впечатляваща става нашата рисунка. А това е целта на нейрографичната рисунка, да ни впечатли, да впечатли нашето подсъзнание и това след това да се отрази в нашата реалност. Но не само нашите усилия са достатъчни, за да сбъднем желанието си. И автора на метода Павел Пискарев ни е дал и още един инструмент, с който можем да засилиме резултата. И това е вярата, че и Вселената може да ни помогне. И как става това? Ето сега ще покажа при готовата нейрографична рисунка. Виждате ли? Ето тази дебела линия, която преминава през моята рисунка. Това е пътя на Вселенския поток, който ще ни помогне това нещо да се осъществи. Как може да го намерите този път? Просто погледнете рисунката и вижте, от единия край трябва да влиза, може да са по вече съществуващите линии, може нови да направите. Просто правите една дебела двойна линия. Много важно е тя отново да е бионична, да се извива като една река. Ето я моята. И сега ще я направя плътно черна, за да мине като една мощна река през моята рисунка, да ме зареди с енергията на Вселената, с вярата, че Вселената ще ми помага да осъществя това свое желание. И виждате ли, Павел Пискаров как включва всички ресурси, които ние имаме. Нашите ресурси, нашето знание, нашата енергия и съчетава и с Божествената. Вселенския поток, в който ни помага, за да ни направи по-щастливи. Защото всички желанията, които имахте, това е вашата цел. Да се чувствате щастливи. Дали достатъчно добре се вижда? Не. Имам нужда по-плътна да стане. Трябва да стане мощна. Вселената е мощна. И тази линия трябва да е мощна. Направете един пръст дебела. Вселената не може да се сравнява с нашите линии, с нашите действия, с нашите желания, които нарисувахме. Виждам, да, че... Чакайте, че ми бяга. Че някой не е рисувал с нас. Горещо препоръчвам. Да, можете да наблюдавате, но наистина може и така нейрографичната рисунка да ви въздейства, но ще бъде
Много повече е по-силно въздействието, ако хванете маркера, върнете назад записа и си нарисувате за вашето желание. Виждам вашите въпроси. Дали може да нарисувате тази линия преди да отцветите? А сега има някои правила и принципи, които имат определено значение. Всичко това се изучава в курс. Разбира се, че абсолютно всичко, каквото си поискате, можете да го направите. Няма опасност. Ние казваме, че нейрографика е екологичен метод. Няма опасност нито да ви навреди, нито да ощети някой, нито да стане нещо фатално. Това все пак е едно рисуване. Но когато размествате нещата или не ги правите така, както автора на метода ни ги е дал, и аз вече от толкова години като преподавател съм преминала през този процес многократно, има причина точно по този начин да бъдат подредени стъпките в нейрографичното рисуване. В курса, още в първия курс, вие изучавате пирамидата на съзнанието и точно през какви етапи преминавате във всеки един етап в нейрографичното рисуване. Затова моята препоръка е да правите това, което аз ви показвам. Пак казвам, нищо лошо няма да се случи, но може би пък няма да имате този резултат, към който се стремите. Все пак, това са рисунки, те не могат да ни навредят, не могат по някакъв начин да навредят нито на вас, нито на някой друг. Има още една истина, че дори да имате лошо намерение, защото всякакви хора има, не сме само всички безкрайно добри, както в повечето случаи вярвам, че сме всички около нас и всички наши желания са да бъдат за благото на всички хора около нас и за вашето благо, но истината е, че дори и да имате лошо намерение, ако преминете през всичките стъпки, на които ви показах, на базовия алгоритъм, който се изучава в първия курс, това ваше лошо намерение ще изчезне, ще се промени, ще се трансформира в нещо съвсем различно. Защо? Това нещо може по-подробно да го научите в курса. Кои са нивата на съзнание и на подсъзнание, през които, минавайки, рисувайки, ние преминаваме през нейрографичното рисуване. И последното, което така ще дам като важна стъпка в нейрографичното рисуване, това е да нарисувате мястото на силата или къде точно може да се сбъдне вашето желание или къде точно може да получите информацията, най-важната, ценната информация, за да сбъднете това желание. И има много различни начини това да се случи. Аз съм ви подготвила един. Той е, който е стигнал до моя етап, който не е стигнал, изчакайте, свършете всичките тези стъпки, които направихме и тогава го направете. И сега ще ви кажа как да го направите. Затваряте очи, завъртате многократно рисунката, за да изчезне пред вас къде е какво точно и с затворени очи слагате пръст, отваряте и точно там, където сте сложили пръста, рисувате един кръг. Ние това го наричаме фиксация, но сега в тази техника, в този алгоритъм, това е мястото, в което, пак казах, или ще получите информация как да сбъднете това желание, или може би точно там ще се сбъдне. И можете да направите и една диагностика. Точно в кой ден е. Имате 3 дни, които имаме нарисувани с кръгове. Сега много важно е той да бъде мощен, както линията на Вселенския поток. Също много важно е навсякъде, където се появиха нови ъгълчета, отново да ги хармонизирате, защото ние живееме постоянно в среда, в която постоянно възникват различни ситуации, които ние трябва да ги разрешаваме. И окръгляйки ги, постоянно ние оставаме на подсъзнателно ниво, че сме хора, които може да се справяме с всяка една ситуация. Във всеки един момент ние имаме начин как да я хармонизираме. И това остава като програма във вашето подсъзнание. И то ви помага в реалността ви да сбъдвате и да живеете наистина един по-спокоен, по-щастлив живот. И ето, имам вече този ден или това място на силата, в което ще се сбъдне моето желание. Така, това беше всичко, което по тази техника исках да ви дам. Преминах през всички стъпки, внимателно ви ги обясних и вярвам, че и вие лека по лека ще стигнете до края на нейрографичното рисуване. Пак ви казах, сега ще създадем един албум и ще ми бъде много интересно да видя вашите рисунки и да си ги събера в една колекция. Обичам да ги колекционирам тези рисунки. И сега да се върна към 4 оферти, които някои от тях вече ви споделих. Момент сега да споделя екрана.
Защото този workshop основно го направих, за да усетите, да видите дали ви харесва този метод, дали си заслужава да вложите в себе си това време и тези средства, да се научите с помощта на рисунки да управлявате реалността си. Повярвайте ми, вече 7-8 години рисувам нейрографика и живота ми коренно се промени. И ето това е най-големия пакет, който ви давам, пълния пакет, който ви дава възможност да научите и 9 сертифицирани курса, в които точно във всяка област може да имате. Тук научавате 57 техники, които автора на метода ни дава. Всички тези курсове са сертифицирани, получавате сертификат, в тях получавате и моята постоянна обратна връзка. И като бонус към тях получавате моите авторски 8 курса по сакрална геометрия. Пишете цифрата 9 курса и може да ви пратиме повече информация. Не е задължително веднага да ги купите. По-важното е да получите информация какво може да постигнете ако закупите този голям пакет. Какво ще ви бъде на вас полезен и как може да имате достъп до него. Това е първата голяма оферта, както аз обичам да наричам мега оферта. Разбрахте, че тя е свързана с този workshop. Въобще го направих свързан с моя рожден ден и това беше първото нещо, което исках да подаря. Този голям пакет с всички мои курсове и възможност да се срещате всяка седмица с мен, за да мога да отговарям на вашите въпроси и да преминете през всички знания, които имам и за нейрографика, и за сакрална геометрия. Иначе обикновената оферта, която обикновено винаги правя на този демонстрационен workshop, това са промокод, в който за 20% можете да си вземете всеки един от курсовете. Курсът струва 320 лева. С този промокод може вече да го закупите за 256 лева. И тук е сега още една нова оферта, която съм ви подготвила. Това е офертата за тези, които все още се колебаете дали искате да записвате курсовете, искате просто да пробвате дали този метод на вас ви харесва. И за това направих тази оферта, в която сега, ако закупите 3 месеца абонамент в моя клуб, а това е клуба, в който имате над 100 най-различни workshopи. Там не са курсовете, там са workshopи, това е различно. Там не ви уча как сами да работите с метода, а аз ви показвам стъпка по стъпка. И в този клуб ще имате достъп до цялата тази библиотека и сега, ако закупите тези 3 месеца, ще получите като бонус още 3 месеца. Това е половин година за тази такса. Ще може да пребивавате в клуба, да се рисувате на най-различни теми. Всяка седмица имаме среща в клуба, в който правя супервизии на вашите рисунки, отговарям на ваши въпроси и всеки месец правя нов workshop по някоя тема, която на вас ви е интересна или нужна. И за последната оферта, която я слагам като десерт, това е моята менторска програма. И сега можете да я закупите с 38% отстъпка. Забележете, 38%, който е изучавал златното сечение, това е една от цифрите в пропорцията в златното сечение. Моята менторска програма е вие 3 месеца, заедно с мене, аз ви изработвам ваша лична, индивидуална програма с всички знания, които имам по нейрографика, по сакрална геометрия, по метафорични карти. В тези 3 месеца ние работиме с вас по разрешаването на някой ваш конкретен казус. Дори ако не сте карали курсовете в тази менторска програма, мога да включа и някои от курсовете, ако преценя, че те имате нужда от тях. Тази менторска програма по принцип е 1600 лева, а сега с тези 38% можете да я закупите за 992 лева и в рамките на тези наши срещи, в които те са лични, индивидуални, съобразявам се с вашето свободно време и изработвам такава програма, по която ви давам материали. Всички материали, които ви давам по тази ваша индивидуална програма, си остават за вечно ползване. Затова, пак казвам, ако не сте карали курсовете по нейрографика, някои, които сметнат, че са ви нужни, според това, което на вас ви е нужно, може да ви го дам и да го включа в тази менторска програма. И затова, ако някой от вас иска да се възползва или иска да ви разкаже малко повече за менторската си програма, пишете в момента долу в нашия чат, менторска програма, и ще се свържа с вас лично, за да ви отговоря на тези въпроси. И сега ще обърна отново екрана. Да, ето екрана. И искам от вас, толкова много време отделихте за себе си, толкова съм горда с вас, че преминахте този път, защото определено това е вашето постижение да
рисувате за себе си, за да сбъднете някакво желание. Разбрах, че някои от вас вече имат резултат. Благодаря на екипа, че ви обещах томбола някой от вас да получи 3 месеца в клуба. След малко и ще изтегла този, който най-вече сте коментирали. От коментарите ще изтегла този печеливш, който е бил, който ще спечели 3 месеца в моя клуб. Но преди това искам да ми дадете обратна връзка. Какво ви... Първо, дали има някой вече резултати, защото майче видях в бързината, че някой вече има резултати, или дали има някой вече такива синхронични случвания. Дали вече имате такива синхронични случвания? Това за мен е много интересно и важно. И другото, което искам да ми споделите, как ви се стори? Интересно ли ви е с помощта на рисунки, особено за новичките, интересно ли ви е и вярвате ли, че наистина с помощта на рисунки можете да управлявате реалността си? Хареса ли ви този час и половина, които сме заедно? Как се чувствахте? Дайте ми тази обратна връзка, за мен ще е много ценна и много приятна да разбера дали съм успяла да предам магията на метода на аерографика, макар че виждате, че в него няма нищо магично, всичко е научно обосновано и автора на метода Павел Пискарьов постоянно прави научни изследвания и доказателства, че това не е фантазия, не е измислица, не е мечта, а си е чиста наука, невронаука. И нещо още много важно, преди да съм изтеглила томболата, искам, ако ви е харесал този workshop и ако ви се стори полезен, сетете се на кой точно приятел или познат искате да го изпратите. И го изпратете специално с месенджер. Можете и да го споделите и във вашата група, но тогава няма да бъде толкова успешно това, което да направите. Ще да го споделите с някой ваш близък, който наистина и имате, се сещате, че точно това нещо много ще му хареса. Да рисува и с помощта на рисунки да управлява реалността си. След като го споделите, задължително се свържете с него и му разкажете през какво сте минали, какво сте видяли, какво наистина и вие сте преживяли и защо сте се сетили точно за него, че този workshop този метод е интересен за него. Ще съм благодарна, а и вярвам, че и вашия приятел ще бъде благодарен, защото и аз самата така научих за метода на аерографика. Просто една моя позната ми се обади и каза: Мега, това е много интересно и ми се струва, че точно на тебе много ще ти хареса. Затова помислете си на кой искате да го споделите и му пишете месенджер. Виждам, че тук имам 31 споделяния. Чудесно. Виждам, че имам 70 лайка, палеца. Ако ви е харесало, дайте още малко, още знак нагоре. Така, и сега да видим какво още споделяте. Благодаря за обратните връзки. Ще си ги прочета с голямо удоволствие, макар че виждам, че доста бързо върват. Радвам се, че ви хареса и за мен ще бъде много ценно и важно утре, тези 3 дена, в които сме всички заедно ги нарисувахме, да споделяте в нашата група. Какво се случва? Дали имате синхронични случвания? Дали имате вече резултати? Това ще бъде най-готиното. Какво се случва с вас? Защото това е един процес. Вие просто влязахте по този път към себе си, в който ние с помощта на рисунки работиме с вътрешното си аз. Работиме за осъществяване на тези наши желания и за тази трансформация, защото за да се сбъднат тези наши желания, ние нещо трябва да трансформираме, нещо трябва да промениме, може би да промениме отношения, може би да промениме разбирането си, може би да промениме себе си, за да можем да направим тази крачка към по-доброто ни аз, към по-щастливата ни, по-щастливия ни живот, да повишиме качеството на живота си с тази промяна. И така, това беше и сега дойде момента, в който ще изтегля някой, който е споделял. Ето и се спирам на Боряна Сукина. Боряна, честито. Ето ще ти напиша, че бързо се движи при мене. Боряна Сукина, екипа ще чуят и ще се свържат. Боряна, ако ни чуваш, свържи се сега в месенджера с нашия екип, за да ти дадат този достъп. 3 месеца абсолютно безплатно достъп до цялата ни библиотека в клуба, в която има над 100 workshop, в която имаме всяка седмица среща, в която мога да правя супервизия на твои рисунки, които рисуваш и да задаваш постоянно въпроси. И ще видиш, това е една общност, в която тук виждам много клубници, които много се радвам, че явно отново ви харесва този workshop да го правите. Знам, че тази колективна енергия определено на нас ни помага и вярвам, че и на мене ще ми помогне за сбъдване на моето желание, защото то е важно за мене. Една общност, в която сме си много вече близки и много приятно изживяване имаме. Честито на Боряна. И
от тук нататъка вярвам, че ще си довършите рисунките, ще ги споделите в албума, за да си направя този голям колаж с моята колекция и ще се радвам с всички, които ще продължиме нашата връзка, ще продължите да изучите вече по-подробно, в дълбочина този метод и той да стане част от живота ви, защото, повярвайте ми, и мене това ме прави щастлива, когато знам, че съм ви предала това мое знание и мога чрез него да ви направя и вас щастливи. Още повече, ние всички, които автора на метода Павел Пискаров и всички, които рисуваме нейрографика, имаме една мечта да направиме планетата рисуваща, защото знаеме, че това е начина, по който, когато ние станем щастливи и около нас всички остават щастливи и нещата, почваме да живеем един съвсем различен живот, в който в момента, в който имаме казус, ние имаме инструменти, с които този казус може да бъде решен. И имаме техники за всеки един случай, за всяка една ситуация, които могат да помогнат за разрешаването и то на ниво подсъзнание. Това е една огромна сила и мощ да можете да работите своето подсъзнание, да го препрограмирате и по този начин сега това, което е много готино, ето, ние рисувахме час и половина тук заедно, но сега вече вашето подсъзнание ще свърши останалата част от сделката или да сбъдне това ваше желание с помощта на тези абстрактни рисунки. Вярвам, че не ви беше трудно. Постарах се да ви го обясна колкото се може по-лесно, но сега очаквам вашите отзиви и в тези 3 дена да споделяте какво се случи в в случването на тези синхронични случвания и ще поздравим всички, които сте сбъднали желанието си. Приятна вечер! До нови срещи заедно в това пространство, това творческо пространство.